Ангел Тодоров е първият спечелил нов телевизор от томбулата на телевизия БАЦ по повод 30-годишният ни юбилей. Снощи на живо в емисията новини, нашия малък помощник Иван направи господин Тодоров собственик на нов и модерен телевизор. Днес устройството бе връчено на късметлията, който се оказа един от най-дългогодишните ни абонати. Присъедини се към мрежата ни още при основаването на телевизията. А как реагира господин Тодоров при връчването на наградата, вижте в следващият репортаж. Припомням, че следващият късметлия ще бъде изтеглен на 29 февруари. Интересни и с екипите чудесни. Тя е средство за отмора на деца и зрели хора. Късно вечер и взори, БАЦ човече избери. Уважаеми зрители, търсиме печелившия, първия печеливш от томбулата на телевизия БАЦ. Добър ден! Добър ден, вече го очаквам. Приятно ми, аз съм водещ на БАЦ. И, какво да кажем тук пред камерата, заповядай. Уважаеми зрители, това е първият печеливш от томбулата на телевизия БАЦ по повод 30 годишнината. С нощи в новините на телевизия БАЦ беше изтеглен първият печеливш. Вие бяхте? Ангел Тодоров се казвам. Господин Тодоров, вие за първи път ли печелите награди или за през живота? Път, живота си даже. Така ли? Да. И от тото не съм печелил нищо. Вие от колко време сте абонат на телевизия? Еми, още от началото. Защото аз спомня, преди да стане телевизия, там имаше една влачарка и една стара сграда и след това стана телевизия и хубав комплекс. Да. И как решихте да станете? Да припомним, как решихте да станете абонат на телевизия, бат? Еми, то други телевизии нямаше, но имам и афинитет към семейство Бацанови и затова станах член на телевизия БАЦ и от тогава не съм изневерявал. Така и ние ви благодариме, че сте абонат на телевизия БАЦ, да ни кажете вие какво работите. Ами в момента съм пенсионер. А иначе какво сте работили през години? В органите на МВР. Значи да внимавам какво говоря, така ли? Не, вече не съм, не съм опасен. С нощи гледахте ли тегнето на томбата или не? За съжаление не и ми се убедиха, че се печеля нещо и аз казах, сега не е 1 април, не ме лъжете. Не, вика, ти си спечелил. И... Не, не е ало мафията. Не, не. Знаете там телефонната мапа. Да, защото много хора се наплашиха вече и вече и на хубавите неща не вярваме. Да, да. Само, че и други потвърдиха и се оказа, че е вярно. Вярно. Това е телевизора, 32 инчов. Не е много голям, но пък се за някоя стая, за кухня, ще да свърши и работа. Тук предполагам, че до вас е съпругата, нали така? Да, да. Вие как реагирахте на това нещо? Изненадано. Приятно, надявам. Приятно, да. Не сте очаквали, че една малка телевизия... Ние сме малка телевизия, телевизия БАЦ, но раздава телевизори. Аз не помня големи телевизии да са раздавали такива телевизори. С изключение на Слави. Да, от едно време преди 20 години. Да. Ние се радваме на този подарък, както всички хора се радват на подаръци. И царя си има всичко, но и той се радва на подарък. Абе, той се радва, но май му отнеха някои работа. Е, на него горите му отнеха. Ние обещаваме да не ви отнеме телевизора. Със здраве да го ползвате, да останете наш още много години абонат на телевизия БАЦ и да кажем на уважаемите зрители, уважаеми зрители, скъпи приятели, ние продължаваме да раздаваме телевизори, не свършваме до тук. Следващите месеци отново на 300 число ще изтеглим следващия печеливш и господин Тодоров, имаме условие. И на 50 годишнината искам да получа подарък. Да, само да кажем, ние имаме условие, че следващия печеливш вие ще го изтеглите. Така е, ние така сме се разбрали, с оглед, нали, за да избегнем, нали, спекулации, че ще има фалшименто, малтименто, и така че следващия път вие ще теглите печеливши. Живи и здрави. Да не, да не се окаже после съпругата ви. Не, не.
Чугува се. Така че, уважаеми зрители, продължавайте да гледате телевизия БАЦ и новините на телевизия БАЦ. Следващия месец на 29-то число, защото февруари има 29 дни, ще изтеглим следващият печеливш.